Хора, сега ще слизаме по големи камъни. По-спокойно. Аз. Тук много голямо е, майка му. Енис, някой друг, забравих му името. Иван. Оя. Иван. Слизаме надолу през гората на Майкъл Джексън. Ще видя до реката. Ето тук нагоре. Качвам се по камъни. Чувате жаби, природа. Ето. Това от мен чао. Още един раунд. Таки. Аз съм господин. Оцеляш в природа за 3 секунди. И мечка ще ме разкъса. За 3 секунди. Затова ще оцеля в гората за 3 секунди. Защото мечката ще ме разкъса за 3 секунди.